Вопрос с посвета у нас малко след 8 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Договори за сметопочистване се разследват в община Белоградчик. Следователи, служители на КПКОМПИ и на МВР при специализирана акция извършиха обиски в общината и в дома на кмета Борис Николов. Обвиненията срещу него са за безстопанственост. Той е с мярка подписка, но каза пред камерата на БНТ, че няма такова разпореждане и днес за него е обикновен работен ден. Мнозинството от общинските съветници са поискали оставката на кмета на Белоградчик заради трагичното по думите им финансово състояние на общината. Нямам абсолютно никакъв документ, нито имам някакво обвинение, нито имам разпореждане за подписка до този момент. Всяка една фирма гледа всичко това обявено, открита процедура е, няма отхвърлена фирма, кандидат и така нататък. Състоянието наистина е много тежко и ние нееднократно сме алармирали институциите и най-после радваме се, че държавата се намеси и в момента вече имаме повдигнато обвинение, но този човек просто трябва да бъде отстранен от поста си, защото в момента той ще упражни контрол върху служителите и ще попречи на разследването. КЕВР обсъжда на открито заседание предложението на цената на газа за месец ноември. Според направеното заявление от Булгаргаз, цената за следващия месец е 166 лева за мегаватт час при 233 за месец октомври. По евтиняването около 70 лева, Булгаргаз посочва, че в резултат на проведения търг са осигурени необходимите количества природен газ за месец ноември, поради което дружеството е взело решение обявеният от него търг за тръбен газ да не включва ноември. Инспектори на Международната агенция за атомна енергия ще посетят две места в Украина, където според Русия има дейност, свързана с възможно производство на мръсни бомби. Твърдения, които Киев отрича. Това потвърди ръководителят на организацията Рафаел Гроси. Заключенията се очакват до няколко дни. В централата на ООН в Нью-Йорк Гроси информира при закрити врата членовете на съвета за сигурност за ядрени проблеми, свързани с Украина. Той съобщи, че продължават консултациите за установяването на защитена зона около АЕЦ Запорожие. По думите му, през следващите седмици ще бъдат изпратени още експерти в други атомни електроцентрали в Украина. Това са Ровненска и Хмелницка в южната част на страната, а също така и в Чернобилската. Още новини на сайта ни. Баретенес.бг. Следващата емисия новини е в 9.